ако можеш да снимаш. Виж как хубаво е очертана цепката с това. Коя цепка? Точно по средата на масива. По средата на масива. В момента се намираме под един маршрут, който се нарича Фестивал. Преди малко имаше кадри от него. И след малко Ясен Петров ще тръгне по него. Ясне! Здрасти, Фил! Здрасти! Какво мислиш за скалите на Враца? Нещо огромно, в принцип. Това нещо имам чувство, че цял живот няма да мога да си изкатери. Дори всеки ден да си тук и да катериш непрекъснато. Чудесно е просто. Времето е хубаво, скалите са супер, а и днеска е един от дните, в който се събират много катерачи и е доста весело така на стената. Чуват се песни. Супер е готино. Вечер на огъня. Вечер на огъня, гайди, китари, всичко е супер готино. Много е яко. Много. И така. Скалите на Враца са нещо огромно. Огромно. Добре. Ясен, от колко време се занимаваш с катерене и какви са ти впечатленията? Занимавам се активно с една година и много скепта с катера, почти всяка събота и неделя, даже всяко свободно време отделям с катерене и много скепта. Впечатленията ми са, че по този начин, в смисъл, че с катеренето мога да... Какво ти дава катеренето? Защо? Дава ти това уединение с тебе и с приятеля, с който катериш. Дава ти много сила, много увереност в себе си. И можеш просто, като се замислиш какви неща си постигнал на скалата, в реалния живот мога да... Като се сетиш в реалния живот за трудностите, може да си кажеш, че мога да направиш много и ти дава много така духовна сила, отваря като човек. Много яко, супер.